Бащина отмяна. Стоян Дринов. Що ми е жълба на сърце и жълба, майко, и рана, да расна, да си порасна и голям майко да стана, в равно загоре да ида, да на загорски пазари сиви воловци да купя с позлатени юлари, воловци в рало да впрекна, за рана рано да стана, да ура, майко, да сея и тебе клета да храня. Що ми е жалба на сърце и жалба, майко, и рана, да каже мало, голямо, бащина мила отмяна.